Не сега. И давай. Здравейте, гости, да имаме Апо Пес. Дайте ето. И снимаме. Ела малко на сянка и тука. Така, не, Здравко, а ти що ни правиш? Ей така. Ей така правиш. искам да правиш, но да го правиш отделя е там на стълбите. Моля се, Искам да направим канал, който... Абе няма така в YouTube, бе. Айде. моля се, не искам. Добре. Само да правя. Добре, само се кажи как се казваш. Тук да знаят хората. Цялото ти име. Здравко, Циков, Парасиков. Парасиков, Циков, Мирослав. Добре, хайде,